обаче имам един такъв въпрос. Сега на колегите може и да не им е много интересно, ама този вестник се разпространява много и хората го свързват, че ГЕРБ го е издавал. Виждали ли сте го и как ще го казвате? Не, за първи път го виждам. Анти изцяло Славчо, като ето как го наричат, един бивш кмет на Пловдив. За първи път го виждам. Мисля, даже сега ще използвам случай да го разгледам. Да, безличният се казва. Вестника, епитети като пуяк и така нататък. И хората го свързват с ГЕРБ и питат дали може да бъде това една негативна кампания. Ами и билбордовите ги свързаха с ГЕРБ. Да. Всичко на този свят се свързва с ГЕРБ. И билбордови слагахме с генералски, с знамена. Какво да ви кажа вече? Значи ние 10 години се занимаваме с кампания в Пловдив. Всякакви неща сме виждали, така че не би ни изненадал нищо. Не. Не, но вие... Не мога да коментирам, вижте. Няма ми чуди, ако утре видите вестник за Иван Тотев, както сте виждали. Това са неща, които са се случвали. Нещо изненада, не сте виждали вестовки за ГЕРБ ли? Не сте? И аз съм виждал. Да, естествено, ние сме дясна партия и желаем и се надяваме на 26-ти десните партии в България или така проевропейските. Тук е много важно да си кажа, тъй като не само десните, проевропейските партии наделят и имаме възможност да сформираме едно правителство, което да бъде проевропейски ориентирано, правителство, което няма да сменя курса на развитие на страната. Така че това са желанията, които имаме ние всички тук в Пловдив, в ГЕРБ Пловдив и надявам се не само в ГЕРБ, всички десни партии, поне по заявките, които чуваме. Така сега, от тук нататък вече аз не би трябвало да правя прогнози кой ще влезе в парламента и кой няма да влезе в парламента. Това е работа на социолози и на политолози. Ние се надяваме да имаме такова представителство, всички партии, които са проевропейски, за да може да се формира правителство.